балона. Айде. Искаш ли запалка? Чка. Тана. Ето. Що става, бе? Защо тръгнат тия хора? Ето го варачка твоя. Да, още ходи миленки. Мамо, аз не мога да го държа. Мамо, ти трябва да си го усетиш. Айде. Да. Пожелавай се ми тази. Ма гледай, още седи, гледай, виж. Това е най-бавно стига. Еми да, защото е охлювите тъгадък. Иван се е влюбил в теб. Така ли? В тези фенери и ги гледа. Айде, мамо. Чакай, отгоре не е хубаво и тук не е хубаво. Защото беше спуфнал. Те сигурно се пукат горе или се... Я виж къде отиде. Пукат се някъде вътре. И аз сега го пусни вече. Пусни го. Моя най-дълъг. Пуснал съм го. Най-дълъг път има. Пусни го вече. Давай. Излитаме! Ето го! Ето го! Вау. Да, супер е. Ох, те се има собствени мозъци. Как минават точно по това? Боровете. Вземете тъп! Най-накрая розови балон. Йоанна, ти мина ли? Не. Айде. Йоанна и ти ли не сте имали? Аз съм имала. Ето го. Тати, първо отваряме този. Розовия. Пътува. отваряме.